Грамофон пей, майка плаче. 3 звезди, 4 звезди, 5 звезди няма, братко. Цялото село спря. Сега хората даже и не могат да си платят сметката. Те са прави бизнес хора. Ръбана се смей, виж какво става. Тока на хотела спря. Даже не на хотела, на цялото село спря. Обаче виж, тук имаме аварийни генератори за другата сграда. Те си бачкат. Или той най-вероятно може да е това. Светлината за аварийните изходи, защото това са коридорите тук. Това не са стаи. Ако има аварийно захранване, в няколко минути тук всичко ще тръгне. Сега ще разберем дали има аварийно захранване. 3 звезди, 4 звезди, 5 звезди няма, братко. Цялото село спря. Сега хората даже и не могат да си платят сметката в ресторанта. Смятай за какво става въпрос. Тъй ще бъде то. Като работи с карти, всичко е дигитално, няма начин. Айде да спираме клипчето, дойде тока ще ви покажа за какво става въпрос. Гледайте. Захранването се възстанови. Имаме захранване отново в нашия хотел. Другите хотели все още е тъмно. Тъй са прави бизнес, хора. Тъй са прави бизнес. Трябва да има аварийно захранване. Браво на Севастократор Релакс хотел. Ето. Който иска да седи на хладничко и климатиците му да бачкат, ще дойде тука. А другите хотелчета грамофон пей, майка плаче. Айде, толкова ще бъде от мене за днеска. Живи и здрави и до другия път.